Продължава предаването на ръба. Както чухте, доктор Ангел Кунчев няма да взема отношение обаче по темата, тъй като вероятно го е тръшнал грип. Той се разболял, но пък за сметка на това имаме достоен заместник от Министерство на земеделието, доктор Досвета Филипова на здравеопазването. И доктор Виктория Чубанова, която общо практикуваш лекар. Добре дошли. Темата за грипа вече набира много сериозна скорост, редица публикации в медиите, къде по-успокояващи, къде по-тревожни. Затова сме ви поканили вас, за да разсеем всички митове и легенди за грипа. Започваме обаче с едни от последните публикации в медиите. Вече е изолиран първият грипен вирус за сезона. Той е от тип Б. Новият вирус може да причини осложнения, свързани с заболявания на бъбреците и сърцето. Се сочи в една от публикациите. Друга публикация казва: бум на фалшив грип има в страната. Той наподобява много истинския, но вместо от вируси се причинява от паравируси, които се изменят постоянно и срещу тях ваксина няма. Това четем във вестник Монитор. Доктор Филипова, веднага към вас, всъщност какво представлява този фалшив грип? Има ли го? Какви са вирусите, които върлуват в момента? Да, има наистина изолирани 5 проби положителни за тъй наречения параинфлуенца вирус. Наистина срещу него няма ваксина. Винаги се търсят освен самите вирусни щамове и тези варианти. Не мога да кажа, че тази година има бум на параинфлуенца вирус. По-скоро до момента изолатите от самият грипен вирус и неговите варианти са много малко. От началото на сезона за България са едва 3 от тип А и 3 от тип Б, като последните един тип А и един тип Б са за последната седмица. Така че като цяло, винаги през този сезон очакваме да дойде грипа. Нищо по-различно няма от клиничната картина в парагрипния вирус. Така и наречен е фалшив, до толкова доколкото може да се разпознае само лабораторно, както и останалите варианти. Обикновено хората казват в това време, което падат температурите, зимата така е почти на прага на страната, мъчиме някаква настинка, втрисаме, имам висока температура, гърлото ме боли. Всъщност тук става въпрос за грип или става въпрос за някаква настинка, защото има температура? Да, вечният въпрос дали е грип или е настинка, естествено това много трудно може да бъде разгадано. Единственият вариант е да се направят лабораторни изследвания, и то вирусологични, за да се търси насочено причинителят. Може да бъде освен друга вирусна инфекция, много често в този сезон риновируси, респираторно-синцитиални вируси, които имат същата клиника, но дори самите варианти на щамове А, Б не могат да се различат по клинична картина. Като цяло, това, което е подчертано от научна гледна точка, е, че вирусната инфекция започва много по-рязко и принципно е по-тежко от една настинка. Да не говорим, че трябва да има все пак и някаква анамнеза или за контакт с болен с типична симптоматика, за да може да предполагаме, че сме се заразили от вирусна инфекция, или пък да има анамнеза за това, че човек е настинал нещо, не е бил добре облечен, валял го е дъжд, сняг, измръзнала или нещо такова. Така, че казахте за някакви специфични изследвания, които трябва да се направят, за да се установи те платени ли са, покриват ли се от здравната каса? Обикновеният човек, боледувайки няколко дена вкъщи, няма нужда да си прави тези специфични изследвания. Те се правят, част от тях, всъщност те се покриват от здравната каса, тогава когато пациентите са в болница и тогава когато клиничната картина е неясна и се търси изясняване в диагностичен план. Но като цяло няма нужда всеки човек с такава диагноза да бъде изследван лабораторно, защото в последствие, обикновено при тежките случаи, които са хоспитализирани и дори има доказан лабораторно грип, независимо кой вариант, се наслагват и други бактериални инфекции, които всъщност причиняват тежестта и продължителността на заболяването. И всъщност кога да очакваме сериозната грипна вълна? На този етап за страната наистина има леко повишаване на заболяемостта, но е изключително ниско като цяло нивото на заболяемост. Едва последната седмица, а същото е и в целия европейски регион, навсякъде заболяемостта е по-ниска от нормалната за сезона. Единствено последната седмица България, Полша и Латвия са обявили малко по-висока, и Румъния малко по-висока заболяемост, но тя е много-много под средната за
това време. Във всеки един момент можем да го очакваме. Като цяло обстановката в Северното полукълбо е спокойна от към грипна заболяемост, но винаги може да възникне някакъв вариант, който бързо да се разпространи, още повече с голямата мобилност на населението, която се очаква по коледните и новогодишните празници, имайки предвид в световен мащаб между континенти. Така че принципно в България епидемиите възникват февруари, края на януари, февруари. Така че това е времето, което... Да са спокойни хората, че коледните празници ще ги изкарат без да са в някаква сериозна грипна епидемия. Да, на този етап това може да се прогнозира. Естествено, нито една прогноза не може да бъде с голям процент на, много голям процент на вероятност, тъй като нещата са динамични, но ние следим ежедневно информацията от цялата страна. До момента няма индикации в близките 2-3 седмици да стане нещо сериозно. А какви щамове грип ще ни мурат тази зима? Предполагаме, че ще са тези, които са във ваксината. Те в момента наистина те се изолират с различни варианти. Нека това да не смущава гражданите, четат се най-различни публикации по интернет. Има няколко варианта на грипните вируси, които са оповестени в СЗО, че са във ваксината, които също важат, тъй като в някои от страните и в континентите има практика да се правят не трикомпонентни ваксини, както е у нас, а дву- или четирикомпонентни. Така че това, което е важно за човек, като си купува противогрипна ваксина, е да види дали пише, че е за сезон 2013-2014 година. Нищо повече не го интересува. Добре, вече мина обаче периода, в който може да си сложим ваксина, нали така? Не, аз не бих казала, че периода е минал, тъй като ваксина може да се сложи през цялото време, докато тя важи. Тя важи една година от момента на производство, като първите количества са произведени в световен мащаб за Северното полукълбо, края на август, септември, така че няма проблем. Естествено, ако чакаме, ако заболеваемостта се покачва на територията на страната и ние чакаме до една-две седмици грипна епидемия, тогава е рисковано, тъй като организмът има определен период, през който след имунизацията да изработи имунитет, което е точно две седмици. Така че е хубаво, ако някой все още иска да се имунизира и не го е направил, а още повече, ако има и нужда от рискова група, нека да го направи. Никога не е късно. Това е чудесно, много полезен съвет дадохте. Всъщност много често хората пият превентивно имуностимулатори, различни хранителни добавки, които така помпат нашият имунитет, за да не се разболем. Доколко полезно и доколко вредно е това и всъщност колко време може да се пият такива препарати? Колкото до хранителните добавки, всъщност и при двата варианта, хранителни добавки и имуностимулатори, трябва да се подхожда умерено и дозирано. Трябва да се чете опаковката и най-важното да се спазва схемата, която е дадена. Тъй като хранителните добавки, тъй като са храна, всъщност не могат да бъдат предозирани, но може да се стигне до положение, ако лицето, което ги приема, има някакви допълнителни заболявания, те да интерферират всъщност с приема, ако той бъде надвишен от това, което е разписано. Така че винаги трябва да се консултират и с лекар, независимо, че те се продават свободно, без рецепта. Колкото до имуностимулаторите, принципът е същия, че трябва да бъде дозирано. Хубаво е да не се купуват и да се пият така на собствена преценка. Винаги да има консултация с лекар. Общо практикуващия лекар е за това, нали? Особено за здравите граждани. За тях също не е късно, т.е. сезона е започнал, но могат да бъдат приемани в дозировките, които са описани. Няма начин да се предозират. Естествено, те имат едно по-продължително действие и въздействие върху целия организъм и до момента, до който започнат да действат. Нали? Няма как човек да започне да пие хранителна добавка или имуностимулатор и да очаква, че следващите 3 дни или 5 няма да се разболее. И нещо друго любопитно, което искам да ви попитам. Дава ли имунитет преболедуването на грип? Дава, дотолкова доколкото първо, за да сме сигурни, трябва да е доказан грипа лабораторно. След това щамовете се сменят ежегодно, те се променят и по време на самата самия грипен сезон и целогодишно. Така че затова се налага грипната ваксина да се прилага всяка година, тъй като имунитетът към съответните щамове, от които човек е преболедувал, е траен, но възникват нови варианти на щамовете, срещу които няма имунитет или е по-слаб. И понеже тук да включим и другата дама, доктор Чубанов, искам да ви попитам, вие сте общо практикуващ лекар, пред вашия кабинет има ли много пациенти, които се оплакват всъщност
от такова неразположение, чисто сезонно. Дали е грип или не е грип, вече стана ясно, че е трудно да бъде прочетено от един специалист на пръв поглед. Няма увеличение на болните. Даже относително спокойно е. Ние всички общо практикуващи лекари очаквахме да има малко повече заболеваемост през декември месец. Той е все още топъл. Това предполага така малко по-бързо разпространение на вирусите. Обстановката е спокойна. Обикновено епидемиите започват с заболявания на малките деца. Те са най-чувствителни към епидемичната обстановка. Може би защото растат в групи и все пак имунитета им е по-слаб. Но дори при малките деца в момента не се забелязва рязко нарастване на заболеваемостта. Така че това така е в синхрон с наблюденията на надзор на заразните болести. Аз мисля, че няма от какво да се опасяват вашите зрители. Най-рисковите групи всъщност са точно малки деца, възрастни хора, хора с хронични заболявания. При тях вероятно протича по-тежко един грип. Искам обаче да ви попитам, медиците твърдят, че няма орган, който вируса на грипа, към който да не проявява интерес. Вие смятате ли така? Вирусната инфекция е обща инфекция на организма. От тая гледна точка той би трябвало да считаме, че може да засегне всеки един орган. И все пак вируса на грипа, той е определено с дихателна тропика, засяга основно дихателните органи, това е нос, синуси, носоглътка, бели дробове и много по-рядко засяга останалите органи, макар че има изключения. Аз не мисля, че това е нещо, което е съществен проблем за хората. Наистина, всяка година има хора, които получават нетипични осложнения от грипа, включително и тежки, сериозни, но те са много малко в сравнение с бройката грипно болни. По отношение на начина, по който очакваме заболяването да протече, наистина в България последните няколко години има тенденция около края на януари и началото на февруари да се покачва заболеваемостта, поне така в практиката се вижда. Така че имаме още един месец да се насладим на зимните празници, без някакви особени притеснения за това. Чудесно, това много успокоително звучи. Обаче аз искам да ви попитам. Много често хората не отиват при личния си лекар, когато се почувстват неразположени, започват да правят някакво самолечение с бабините рецепти или с така добре изпитани средства. Но основният въпрос е, кога трябва да се взима антибиотик, защото знаем, че срещу вируса на грипа антибиотиците не действат, нали така? Точно така. Че антибиотиците по принцип не действат срещу никакви вируси. Вирусните инфекции, при тях за лечението разчитаме, когато са само вирусни инфекции, разчитаме основно на защитните сили на организма. Самата вирусна инфекция с покачването на температурата на човешкото тяло стимулира производството на интерферон, който е естественият антивирусен продукт в човешкото тяло и той самият интерферон в общия случай се справя с проблема. По тази причина, когато човек не е добре, по-добре да си стои вкъщи, да си пие антипиретици и то само ако температурата му е над 38 градуса, защото казахме, че по-високата температура води до повишена продукция на защитните сили на организма. И това, което е нужно да се знае, че не трябва да се започват антибиотици в никакъв случай, самостоятелно. България е една от страните, които въпреки рестрикциите от страна на Изпълнителната агенция за лекарствата, все още антибиотиците се продават свободно. Всеки може да отиде и да си купи каквото си поиска в аптеката, което е крайно неправилно, защото по този начин, вследствие на неправилната им употреба, ние като популация развиваме имунитет, развиваме резистентност към тези антибиотици и те няма да могат да ни вършат работа тогава, когато са ни необходими при тежките бактериални инфекции. Вие всъщност изпреварихте моя въпрос. Исках да ви попитам дали са станали по-резистентни вирусите към антибиотиците. Не могат да не станат. Не, вирусите нямат... Те са си резистентни по принцип.
няма антибиотик, който да убива вирусите. Вирусите се убиват с антивирусни средства. Антибиотиците борят бактериалните инфекции. Но когато те се взимат неправилно, когато се взимат като антипиретици, аз имам примерно майки, които идват и казват, вчера детето дигна температура и аз му дадох лоспексин, примерно. Или нещо такова. Да, не, само да не споменаваме имена, за да правим реклама. Добре, някакъв антибиотик. Това е страхотно лоша практика. Изключително лоша, в резултат на което ние сме компрометирали една голяма част от антибиотиците, които са ни нужни, за да лекуваме наистина сериозните бактериални инфекции тогава, когато настъпат като осложнение на вирусните. Така че по отношение на вирусните инфекции, това, което трябва да знаят хората, да си стоят вкъщи, да сложат краката на топло, да пият топли течности в големи количества, да взимат антипиретици, да вземат витамини в по-големи количества. В общия случай за един здрав човек това е достатъчно. Много е важно от самото начало хората да си стоят от дома, да не ходят в колективите, в които работят, за да не разпространяват инфекцията и по този начин да предпазят останалите свои колеги, например. Две са много важни групите. Майките с малки деца, които са абсолютно чувствителни към високата температура. Те се притесняват детето, ако дигне висока температура, да не се стигне до някакъв гърч. Кажете полезни съвети. Какво да направят в първите няколко минути, докато дойде спешна помощ и се погрижи за това детенце, което е с много висока температура? Нека да дефинираме понятията. Много висока температура, която налага майката да се притеснява, е над 39,5. Нашите майки се притесняват от 37,5, което изобщо не е за притеснение. В много страни в света на такава температура дори и лекар не обръща никакво внимание. Оставя се детето с тази температура да се самоизлекува, ако то е здраво. Тоест, това, което можем да посъветваме майките, е първо да дадат, да оставят детето си на покой, в почивка, да проветрат стаята, в която се намира, защото нашите деца с висока температура обикновено се отглеждат на 35-6 градуса стайна температура, вместо да е по-хладно. И след това да дадат на детето много течности, за да не се обезводни. И ако температурата е на 38 градуса, дадат антипиретик, обикновен паратон. Да, казахме, да. Няма да говорим с няма лекарства, да говорим но средства за понижаване на телесната температура. Това може да се постигне и по физичен начин, като леко се разтрият ръцете и кръчетата на детето с хладка вода, с влажни компреси. Особено когато температурата е много висока, много рязко се вдигна, от това върши работа. Освен това, бременните. Те са тези, които се страхуват по време на бременността да взимат всякакви лекарства. Обаче, ако се случи бременна жена да се разболее от грип, примерно, какво се случва тогава? Какви съвети вие ще дадете? Какво може да пие като лекарство? Ами, как да ви кажа, като не ми давате да казвам лекарствата? Няма да казвате наименованията. Значи, отново говорим витамини и то такива, които са разрешени за бременни. Отново говорим за чайовете, за голямото количество течности. Опитваме да свалим температурата по физичен начин, като посъблечем малко, сложим краката в хладка вода или някакъв друг такъв тип компрес, примерно върху челото да се сложи. Те могат ли да пият онези лекарства, които понижават температурата? Могат да пият някои от тях. Някои от тях. Айде така да ви кажем, що така искат. Това е много полезно. Значи могат да бъдат и те спокойни, че ще се излекуват без да се притесняват. Много е важно бременната в каква фаза на бременността е. Най-опасни са вирусните инфекции в първите 3 месеца от забременяването. Тогава те могат да доведат до увреждане на плода. Една повишена температура, една обичайна, банална вирусна инфекция в по-късна бременност обикновено не води до сериозни проблеми, но въпреки всичко желателно е бременната да бъде видяна от лекар и да бъде видяно бебето. По какъв начин се чувства и дали той е добре след като е прекарана вирусната инфекция. Аз искам да помоля нашите колеги, ако имат възможност, да наберат професор Капрелян, който е невролог, тъй като той е направил едно много изключително така интересно изказване. Ще се опитаме да го включим в ефира в нашият разговор. Преди това обаче да им дадем възможност те да го наберат. Искам да ви попитам последните събития в САЩ карат епидемиолозите да са на штрек.
Става дума за опасният грипен щам Масачузетс, който тази година също ще върлува у нас. Миналата зима е взел живота на 18 деца. От Американския център за контрол и превенция на заболяванията тогава обявиха, че това е една от най-тежката грипна вълна за последните 10 години. Има ли някакви основания за притеснение у нас? На този етап няма основания за притеснение нито в Съединените американски щати, нито у нас. Наистина миналата година имаше такъв бум, поради което Световна здравна организация реши да включи този щам във ваксината. Той е включен в ваксината. Не се доказа някаква конкретна връзка с негови изяви, имам предвид на щама, по-висока вирулентност или тропизъм към определени органи и системи. И голяма част от епидемиологичните проучвания, които бяха направени, доказаха късно търсене на медицинска помощ и всъщност неадекватна спешна помощ за да се стигне до фатален край при тези деца. Но като цяло се очаква този щам да циркулира. До момента няма потвърждение, тъй като принципно има много малко изолати, както казах и в Европа, и в Съединените американски щати и Канада. Така че очаква се този сезон той да циркулира и да се прояви, ако не с силата миналата година, както беше в щатите, то поне да се изяви, но до момента няма никакви индикации за това, така че можем да бъдем спокойни. Това е вероятността винаги е 50 на 50. Може да се очаква продължение на сезона, сезонът първо е започнал, но няма за какво да се притеснявам. Изключително много ви благодаря. Бяхте, надявам се, много полезни на нашите зрители. Да ви пожелая весели и хубави празници, благодаря. На зрителите да не се разболяват и всъщност да бъдат спокойни. Коледа и Нова година няма да мине така с сериозни здравни сътресения. А сега едно видео, което ви показваме благодарение на колегите от БГНС. Гвардейският представителен духов оркестър зарадва публиката с коледен концерт. В следващите няколко минути предлагам да видите, а веднага след това останете с канал 3, защото Димитър Патерински ще има разговор с младият писател Георги Жеков, който се завърна от отвъдното вище.
Уважаеми зрители, това, което ще ви предложим, няма да бъде класическото интервю, а един разговор за себепознаването. Тук в студиото на ръба вече е писателят Георги Жеков, който всъщност днес отбелязва една така паметна дата в неговия живот. Човек с опит в себепознаването. Жоро, добър вечер! Само да кажем на нашите зрители каква всъщност е датата и какво се случи преди 5 години с теб. И може би това ли е моментът, който преобърна живота ти, за да стигнеш в тази друга реалност, за която ти говориш в една друга книга, за която ще стане разговор тук в студиото. Добър вечер, Ветко. Благодаря ти първо за това, че имам възможност да сме тук и да си общуваме. Точно преди 5 години, всъщност на 17 декември 2008 година, аз имах така възможността да се срещна по-отблизо с тази друга реалност, за която ще стане и въпрос, както ти спомена преди малко. След един доста тежък автомобилен инцидент, в който аз бях пешеходец и след който всъщност аз мога спокойно да кажа, че напуснах света такъв какъвто го познавам и такъв какъвто сме свикнали да го интерпретираме и възприемаме чрез петте си тива, с които се служиме толкова добре. И оттам нататък вече се губят думите, с които може да се опише тази друга реалност, тъй като тя няма нищо общо със света такъв, какъвто се познава от всеки един от нас. Престоял съм около един час в това отвъдно, както го наричат някои хора, след което обратно през един наистина тунел, да, за мен имаше такъв, се върнах обратно в тялото си. Бях загубил напълно паметта си, нямах никакъв спомен за това кой съм. Бях записан под чуждо име и с друга дата на раждане в болницата, където бях прият. Това се случи в Штатите, близо до Спрингфилд, Иллинойс. Това е за зрителите близо до Чикаго всъщност. И оттам нататък започна едно дълго пътуване към моето на първо място физическо възстановяване, защото докторите всъщност не очакваха, че ще успея да премина през тази катастрофа и след 4-часовата операция, която претърпях на моята глава, тъй като в момента дясната част на челото ми е заменена с титаниева пластина, тъй като е липсвала след събия инцидент и сблъсъка с автомобила, който се случи. Ти имаш титаниева пластина така вътре в черепа. Да, точно тук. Тя не е вътре в черепа, тя е на мястото на черепа ми, тъй като просто след самата катастрофа е липсвала тази част от черепа ми, за да се замени с нещо. Най-добрият вариант, който се измисля до сега в съвременната медицина, това е да бъде сменена с титаниево парче, в случая пластина, което е там. Каза нещо много интересно. Съществувал си паралелно с две самоличности. Тази на Георги Жеков и си бил записан в болницата с друго име, защото всъщност инцидента, който си претърпял, се е случил в Илинойс. Така ли? Все още не мога да разбера и не съм имал възможността да се свържа с болницата, за да мога да разкрия тази мистерия, тъй като и за мен това е една мистерия. Тъй като аз се нуждаех от няколко дни след самия инцидент, за да успея да започна да възвръщам някаква част от спомените си. Беше много интересно, тъй като не знаех как да употребявам вилицата, с която ми дадоха за първи път да се нахраня, нито пък си спомнях имената на приятелите ми, които дойдоха с мен първо. Но с времето и все по-бързо започнах да възвръщам тези спомени и все още не знам какво точно се е случило. Дали може би аз в първия момент, в който са ме попитали, съм казал първото, което ми е дошло на ум, когато са ме приемали, или не, това е все още и за мен една мистерия, която се надявам и вярвам, че в един момент ще бъде разкрита така или иначе. Понеже казвам, няма нищо случайно, този разговор, така ние се оговорихме много за къс период в времето да го проведем, но ето днес 17 декември, 5 години всъщност по-късно от този инцидент, за който говорим в момента. Това знак на съдбата ли е? Какво всъщност е тази друга реалност? Какво има отвъд нас, това, което ние не познаваме? Ами отвъд нас има една безпределно интелигентна вселена, а тя не е всъщност отвъд нас, тя е вътре в нас самите на първо място. И когато ние осъзнаем, че тази енергия, тази сила, независимо кой както ще я нарече, е във всеки един момент част от нас самите и ние можем да се възползваме
от нейните чудеса, защото тя наистина прави чудеса и всъщност факта, че аз с нея на помощ, разбира се, се възстанових за по-малко от месец след тази травма, която не трябваше всъщност да преживея. Така бяха казали на родителите ми, които долетяха за около 3-4 дни от България до щатите, за да ме видят за последно, както им бяха споменали, че най-вероятно ще се случи. Това, което може всеки един да направи, и то не чрез, не по начина, по който на мен ми се случи, да се докосне до тази друга реалност, която е винаги вътре в нас на първо място и навсякъде около нас. Затова има различни начини, има различни техники, част от които описвам както и в първата ми книга, така и във втората. Къде се чувстваш по-добре? Ами, в момента се чувствам много добре тук и сега, където се намирам с теб, водейки този много интересен разговор, защото когато осъзнаем, че всъщност тази друга реалност не е никъде другаде, а единствено и само в настоящия момент. Това е ключовото, да се настаним тук и сега за малко, за да осъзнаем какво всъщност представлява тази друга реалност. Преди да си поговорим за менталното здраве, искам да те попитам, какви са сигналите, които получаваме от тази друга реалност? Защото със сигурност има някаква връзка, някаква взаимовръзка. Това само на ниво енергия ли се случва или на нещо много по-више като ниво и като начин на съществуване? Много хубав въпрос ми задаваш и когато говорим за различни нива, това, което не се разбира от много хора, че всички тези нива единствено само са създадени, за да можем по-лесно ментално да ги възприемаме, а иначе всичко е една много, много голяма съвкупност и от енергия, и от информация, и както аз, така и ти сме част от нея. Но разбира се, аз се чувствам много добре и на двете места, и тук и там, защото те са всъщност едно цяло и когато всеки един от нас го осъзнае това цяло и пребивава в него колкото се може повече от времето, тогава и всъщност започва да се случват така наречените и синхроничности, и чудеса, за да може в момента аз да съм тук и както да съм написал и две книги, свързани и с тези преживявания, с много други полезни неща, вярвам за зрителите и за читателите, които ще прочитат тази книга, така и за в личен и във всеки един план на съществуването. Жоро, аз като журналист спокойно мога да те нарека и колега, защото ти всъщност си писател. Знам, че хората си общуват на ниво енергия. Някой дори да ти е симпатичен, ти общува с него, може в един момент да не ти стане симпатичен. Това също е повод, за да стане комуникация, както се казва, да изкараш тази негативна енергия от себе си, агресията срещу субект, който те е предизвикал или обратно той по някакъв начин търси тази взаимовръзка с теб. Чисто това ли е комуникацията, която всъщност ние осъществяваме с тези субекти от другата реалност? Ами ние първото нещо, което е може би хубаво да споменем, е, че с теб в момента си комуникираме на много и различни нива. Ние си комуникираме както и физически, вербално, така и си комуникираме и енергийно. Така че при комуникацията... За енергийния разговор, затова исках да те питам, да. И естествено за това, което влиза много така широко в пространство, така наречените енергийни вампири. Това също е много важно да го отметнем тук в разговора. Да, хубаво е всъщност това да се спомене наистина, защото в зависимост от това, докъде сме стигнали в собственото си себе развитие, всеки един от нас може да се каже най-простичко, че вибрира на различна частота. И в зависимост от това, ти на каква примерно частота вибрираш или резонираш, ти всъщност привличаш хора, които също вибрират на подобна частота. И затова в момента ние сме тук с теб и си говорим, защото в един момент, в един отрязък от време пространство се е случило така, че сме се докоснали и имаме възможността в момента под някаква форма, очевидно вербална и пред камерите, да поднесем определен тип информация на зрителите. Добре, минаваме към така важната тема, която беше и предмет на нашия разговор, а именно книгата за ментално здраве, оглавена Медицината на новото време. Какво визираш тук с тази книга? Предполагам, това е доста сериозен и обемен труд. Виждам, че си посветил доста глави на храненето, също така на това вътрешно разположение на органите и това как да се грижим те да функционират по-добре. Но все пак разкажи, ти си автора на тази книга. Да, разбира се, с най-голямо удоволствие ще го направя. Идеята за книгата да дойде, може би, в дните, когато аз възстановявах физическото тяло и разбирах се по-добре и по-детайлно, че всъщност всеки един от нас има възможността, следвайки определени практики, определени техники,
съвсем природосъобразно да се погрижа за себе си. И това, което съм описал в книгата, всъщност са на първо място начините, по които можем да изчистим основните органи в нашето тяло, тъй като това, което много хора не могат да разберат, е, че така както е нужно да се мием отвън, така има нужда и вътрешните органи да се почистват от време на време, тъй като особено храната, с която в момента се храним, определено не е от най-чистата. Това пък е една друга много-много обширна тема, която ще отнеме времето на няколко предавания, така че по-добре да не се задълбочавам в нея. Това, което съм описал в книгата също е кои са основните храни, с които можем по възможно най-добрия начин да снабдяваме тялото си. Кои са тези храни? Ами аз храните, които в точно тази книга споделям, са изцяло от растителен произход, защото според мен ние не се нуждаем от месо вече. Ако някога сме се нуждали, сега в момента живеем в свят, в който можем... Човечеството не се нуждае от месо. Да, абсолютно категорично мога да го кажа това нещо, тъй като всичките храни, които съм описал, и по-голям част от тях са житни, съдържат в себе си всички необходими вещества, от които има нужда нашето тяло. Може би след като така, разбрахме, че в саламите има соя, а не месо, както и в повечето местни продукти, може би съм на път да ти повярвам, но какво пък ще замести именно протеините, които дава месото? Ами много хора принципно не знаят, че съществуват няколко вида синьо-зелени водорасли, които имат над 10 пъти повече протеини, отколкото във всяко едно месо. Да не говорим пък за житните култури, като киноа, като конопеното семе. В тях също има в пъти повече протеини, отколкото във всяко едно месо, което в момента познават хората. Но това не означава ли, че в един момент бягаме от същността си, нарушаваме този енергиен баланс? Напротив, ние се връщаме към същността си, защото никога не сме били предопределени да употребяваме месо и самия ни стомашно-черевен тракт е най-голямото доказателство за това, тъй като той се доближава най-много до стомашно-черевния тракт на животните, които пасат, т.е. които се хранят с растителна храна, докато при месоядните имат къс стомашно-черевен тракт, за да не могат тези гнилостни бактерии в месото да остават колкото се може по-малко време вътре. Това означава, че ще изчезне и агресията, защото месото определено зарежда и с агресия. Благодаря ти, че го каза. Да, това е едно от всъщност така... Ставаш по-кръвожаден. Едно от приятните последствия, които се получават, когато човек всъщност спре да употребява каквито и да било животински продукти, той се умиротворява. Просто това, което се случва с него, е една трансформация, както и на енергийно ниво, така и на физическо, защото и физическото тяло претърпява определени промени и се балансира на всички нива. Така че като цяло в книгата, ти като каза в началото ментално, на първо място съм се постарал по възможно най-достъпен и разбираем начин за всеки един човек, който хване тази книга, да разбере какви са тези процеси, които се случват вътре в нас самите и как можем, възползвайки се от това, променяйки дори една съвсем малка част от нашата хранителна диета, да направим много-много голяма стъпка напред към, както към постигането на един баланс между нашите три основни части, защото книгата има за цел да се бере в едно нашата единност, която е дух, ум и физическо тяло. Как да направим така, че използвайки всичките тези части в един момент, разбира се, основно физическата, защото всички ние сме свикнали много-много добре да се служим с физическите тела и нашия ум на първо място много-много добре приема информацията, която е свързана на първо място с храненето, нещо, което сме и продължаваме да правим всеки един ден. Така е. Знаеш ли, Жоро, в този ред на мисли се сещам нещо, което така дядо ми повтаря относно, като си говорим за тези неща, че организма най-добре ти подсказва от какво има нужда. Но това само така привидно поверие или наистина е така, организма дава сигнали и ние трябва да се вслушваме по-често в него? Благодаря, че го каза, защото малко по-рано ти пита на ниво енергийно всъщност какво ни се дава от другата реалност. Това е така наречената от повечето хора интуиция. А интуицията е нищо повече, освен от това, разбира се, и много повече да слушаме този вътрешен глас, който ни казва от какво има нужда нашето тяло. И може би един от прекрасните подаръци, който аз получих от другата реалност, беше да усещам и да чувам своята интуиция много-много по-ясно, отколкото съм го правил преди това. Имах възможността, експериментирайки с различни видове храни, за които пиша в книгата, да разбера какво и как точно се случва с моето физическо тяло, тъй като е много важно да се разбере, че
всеки един от нас е индивидуално уникален и всеки един от нас ще има нужда от различни типове храна в зависимост какъв тип е той самия, за да може да балансира тази система, за която. Само да кажа за нашите зрители, че мъжът в случая се нуждае от около 2750 килокалории дневно, за да ги набави по възможно най-добрия начин. Той трябва да приеме следните количества от основните вещества. Тук са изредени въглехидрати, фибри, протеини, витамини от различните групи. А за жените, от своя страна, те имат нужда около 2100 килокалории. За да ги набави жената, трябва да приеме следните количества основни вещества. Разбира се, те са описани тук подробно в книгата. От това ли се нуждае всъщност организма? От повече въглехидрати, витамини от различните групи и, разбира се, фибри, за това, за което ти заговори, повече ядки, повече така зърнени храни. Да, основните елементи, от които се нуждае нашето тяло, съм ги описал много ясно в книгата и аз ги приемам по един единствен начин, единствено и само с растителна храна. И мога да кажа, че за първи път от близо 33 години, насам, тъй като скоро ще направя 33 години, наистина се чувствам истински здрав. Защото самото понятие здраве означава да бъдем балансирани на всяко едно ниво на съществуването. И на емоционално, и на физическо, и в социален дори аспект. Това е определението за здраве, което дава Световната здравна организация. Състояние на благоденствие, както на физическо, така на емоционално, на социално ниво. Чест ти прави едно нещо, че ти си от така наречените лектори, също така ти си писател, които всъщност не налагат своето мнение на хората, а просто им казват, че те са избрали този начин на живот и ако искат, могат да научат нещо повече. Този подход всъщност от това, че си живял доста години в щатите или дойде, или просто това е твоето вътрешно усещане да изразиш нещата? Ами на първо място това беше моя естествен подтик да го направя по този начин, тъй като за мен е много важно аз самия за себе си на първо място да бъда пример за това как може човек да се отнася към самия себе си, към физическото си тяло и оттам нататък експериментирайки със себе си, виждайки какво и как се случва, да поднеса една информация по възможно най-простички начин, за да могат хората вече, които ако имат желанието да се погрежат за себе си, или да се възползват от тази информация, или не вече, всичко е въпрос на личен избор. И точно това исках и смея да твърдя, че успях да направя достатъчно ясно с тази книга, да поднеса тази информация по възможно най-достъпния начин. И хубаво да се каже, че и тук в ефир, че съветвам и не само съветвам, но призвам всеки един от читателите и зрителите да подлагат на съмнение и моите думи, които са вътре, защото, както казах и малко по-рано, не всичко, което важи за мен, ще важи за всеки един друг човек. Така че точно тази идея за това, че сме уникални, не сме всички еднакви, аз и ти, сме живяли по съвсем различен начин, хранили сме се по различен начин, имаме ли сме различни мисли през различните години на живота си и това е структурирало както физическата ни същност, така и менталната по различен начин. Така че и в двете сфери ще имаме нужда от различни методи, техники, практики, за да можем да го пречистим и оттам нататък да го балансираме. Много хубаво си го казал в книгата, тук откривам един цитат, който ме впечатли. Всичко е възможно, стига да предприемеш правилните стъпки. Може би това е всъщност ключа да търсиш онова, което, от което имаш нужда и да опознаеш това, за което всъщност малцина достигат до него. Това е поредната синхроничност да отгърнеш точно на тази страница и да го прочетеш. Да, да. Защото разкрива. Точно това е, да, Но ме впечатли, да. Признавам се. Точно това е най-важното. Всеки един от хората да осъзнае, че има избора във всеки един момент да се докосне както до тази информация, така и до безкрайното поле, ако искаш в интернет, където има всичко, което има нужда един човек, за да може по някакъв начин да промени живота си, независимо било то на физическо ниво, на емоционално или на ментално. Това е най-важното осъзнаването за това, че всеки един от нас в момента има тази възможност. Аз като човек, който по цял ден е в информационния поток, наистина считам, че в обилството от информация човек се ориентира дори понякога ситивно, ако щеш дори така случайно, попада именно на находки.
И там всъщност се раждат истинските неща, там се раждат новините и там се ражда информацията, която има по-дълъг живот. Всъщност нашия разговор е именно един такъв. Разбира се, тази книга казва много неща, но как човек всъщност, който е ангажиран в динамиката на времето, може да спазва именно подобен начин на хранене, ако щеш и диета да го наречем? Ами най-хубавото е да се случват нещата малко по малко, стъпка по стъпка. Примерно, аз бих дал един съвет на всеки един човек, който реши да види какъв би могъл да бъде живота, примерно без червено месо на първо място и с увеличаването на суровата храна в неговото меню. Тогава единствено започва човек да вижда какви са промените, които се случват както в физически план. Наистина това е изобилие, което в един момент човек започва да има от енергия и започва да спи по-малко и ментално да бъде по-ясен във всяко едно отношение. Така че в книгата съм се постарал максимално ясно, където и да бъде отворена тя, човек да разбере това, което е написано и да може да го приложи по възможно най-лесния начин. Това е моята идея и с тази идея започнах да я пиша и с тази идея свърших да пиша тази книга. Ето пак случайно отварям книгата, но този цитат наистина кореспондира с разговора, който водим. Към сигурността на днешния ден не можем да добавим нещо ново, което да ни помогне да се развием и да продължим по пътя на собственото си себеосъзнаване. Точно така, защото ние сме тук единствено и само за да продължаваме напред през едно много-много дълго вечно, бих нарекал, пътуване на себеразвитие, на себеосъзнаване, където всъщност в даден момент много голяма част от нас застиват в един поток от повтарящи се събития всеки един ден и е научно доказано, че всеки един от хората планета Земя има поне 50 000 мисли, които минават през главата му всеки един ден и които структурират по някакъв начин неговата действителност, такава каквато я вижда. Лошото е, че в момента огромна част от тези мисли са едни и същи всеки ден и хората не допускат нещо ново, което би могло да промени наистина живота им за по-добро. Няма как да не те попитам като журналист, как може да избягваме негативната информация и как да използваме в речта си думи, които не носят отрицание. Има ли някаква подобна рецепта? Примерно сега се сещам за думата, някой отиваш някъде и ти казва приятно прекарване. Все едно ти отиваш на някакво хубаво място да се прекараш, нали? Да. Ами има, да, и тук пак опираме до момента с осъзнаването, да осъзнаваме всеки един момент какво говорим, какво мислим на първо място, защото разбира се, преди да кажем нещо, ние помислиме за него и също за пример бих могъл да дам думите като страхотен, страшен и така нататък, които в корена си много не е ясно, нали, какво всъщност съдържат. Така че в момента, в който решим да променим нещо, на първо място е това да заменим една дума с някакъв неин синоним, който носи някаква позитивна емоция. Добре, накрая можем ли да дадем дефиниция за успешна рецепта за този енергиен баланс между физическо и ментално здраве и как да го постигаме и за напред? Когато единствено и само слушаме този вътрешен глас, за който си говориме, и се стремим към това да преминаваме все по-напред и по-напред в това себеосъзнаване и себеразвитие, съзнателно, тогава идват и както и начините, така е било то книгите или формацията, от която има нужда всеки един човек. И разбира се, на първо място, не на последно, е това да предприемаме необходимите действия, след като получим информацията, за да има и така наречените положителни резултати. Как го усети този разговор? Имаш ли така енергия, която да допринесе за неговото развитие и неговото така представяне? Определено има винаги енергия, когато споделям с хора като теб подобна информация, защото аз искрено вярвам, че тя е отново много голяма стойност за всеки един човек. Все пак започнахме с нещо, което си преживял преди 5 години. Сега ако върнеш лентата 5 години назад с спомени, снимки, какво те кара да поддържаш формата си и да искаш да си спомниш? Всъщност точно това, което правим в момента. По някакъв начин, колкото се може по-добре, всеки един ден да давам колкото се може повече стойност на хората около мен и чрез опитността, през която съм минал, и чрез новите прозрения, до които достигам информация. Поддържаш ли обратна връзка с своите читатели? Да, поддържам и смея да твърдя, че от около една седмица втората ми книга е на
е излязла от печати и с книжарите. Това е също книгата «Медицина на новото време». Да. И вече имам няколко така много положителни отзиви от хора, които всъщност са добре запознати с материята вътре и които я препоръчват вече на други хора, така че съм много-много щастлив, че съм успял по такъв начин да се справя. Добре, от тук нататък може ли да кажеш какви стъпки ще извървиш и в каква посока? Или всичко тепърва предстои да се случи? Ами, като че ли всичко тепърва предстои наистина, тъй като в момента работя върху още две други книги. Има много-много други проекти, които не са свързани само с писане, но са свързани и с различни семинари, вебинари и така нататък. Много-много интересни неща, които тепърва ще се случват и които ще обявявам с времето за всеки един, който е наистина отворен и готов да приеме подобен вид информация. Жоро, аз наистина ти благодаря за този разговор. Ще те помоля да ми надпишеш книгата. С най-голямо удоволствие ще го направим. Разбира се, книгата е всеки, който иска, може да се докосне до нея и да разбере повече за своето ментално здраве. Разбира се, вътре има и уникални рецепти и начин, по който човек може да набави необходимите витамини и вещества, от които има нужда неговият организъм. Благодаря ви, че бяхте с нас, уважаеми зрители, и присъствахте на този разговор. Разделяме се за кратки реклами.